Здравейте, аз съм Емо и това е втора част от миналия епизод, но сега вместо да си направих Айрон Кирка, съм си направил кофа и сега ще трябва да спрем тази вода. Първа стъпка, така. Също ако ви кефи, може да се абонирате за канала, да оставите лайк и така, да. То нали идеята е хората да се забавляват, не да се състезават кой е клипчето му най-яко, на кой клипчето му е най-яко. Така. Тук трябва... Така. Тук от миналия път какво ли не съм си слагал. Може да ни попречи. Влезал ми е в мината. Не. Влезнал ми е в мината. Не. Та смотана вода. Кажи да престане. Престанало е. Тази смотана вода се ще убия. Искам да се разкара от тук, от мината ми. Идеята е да се разкара. Вижте всичко как ще се случи. И ето го моя фонтан. Но Валерия. Ей, имам си басейнче. Якичко е. Ей, мисията успешна. Сега няма за какво да се търболожим. Мисията успешна, таман като си мина водата. Взехме ли нещо? О, супер! Взехме факли. Това е много хубава идея. Да пусна вода, защото ще ми дава факли. Трай фровенето и фрува да видя. Нищо, тях после ще ги видя. Те не са важни. Така, супер. Така. Ще си взема това. Вместо това. И ето така. Тук ще щупим това. Хоп и ще стане хоп. И на мината нищо не е станало. Супер.
пещерата нещо не е станало. Сега може супер да си направим айрон кирка. Сега ще търсим злато. А не злато. Нещо. Я да видим по тавана дали има нещо. Това какво не? О, това не трябва. И го открихме. Хора, мен малко ме е страх да не се изгубя, защото това е лошо. Така. Нищо не намирам. Мен малко ме страх, затова си взимам така кирката. Тук си има злато. Няма това, което ми трябва. Ще си на там. Имам 5 факли. Трябва ни само едно желязо. Хора, и сме в играта. Защото айрон кирката е наша. Добре, сега ще си сложим такова. Желязо. Кой имам? Хора, не виждам. Нищо. Сега като си намерим, после ще съм избил рибата. Да, наслагах си факли, но те не ми помагат. Айде, всяко тук имам зла, такова. Не, няма. За жалост, дами и господа. Нищо, ще огледаме. Нищо. Имаме 2 желяза, а ни трябва 3. Хайде, без да се предаваме. Унази вода, видяхте ли колко скучно беше да спираш буквално. Ние само спираме. А то от всякъде. Какво е това? Да, какво е? Не знам.
И трака от тази игра. Да имаме. Окей, тук нищо не открихме. Защото нищо няма. И едно желязо хората не могат да открият. И хора, пишете в коментарите какви други видеа да правя, защото това е откачено, а още по-откачено са малко превъртях нещо. Я да видим там какво има. О, да. Я да слеем слава. Оф. Не става. Не са нищо. Кажа. Ако това е. Моля те. Айде! Желязо! Мисията готова. Желязо. Ей! Трябваше да дойдем. Тука, хора. Казах ви, тук ще има. Тук ще има. Yes. Хора имаше. Я да видим. Yes. Хора. Сега ще ни трябва да излезем, за да направим пръчки. А пръчките как се правиха, я забравих. Сега ще видя, като викна експерта, това е баща ми. Само първо да се качим горе, че в тази мина какво ли не стана. Нищо, важното е, че ще си направим сега 2 айрон пирки, за помощта, дето си ги направихме. С помощ сега на баща ми. Сега ще се забавляваме, като имаме айрон кирки. Ще е забавно навън, къде ли е, нощ ли е, кой да знае. На мен не ми пука къде съм. Важното ми е да съм до къщата. До моята къща, хубавица. Не знам дали ви кефи, но ако искате да правим видео за минути, секунди, да пробваме. Няма нищо лошо да стане. Охо! Сега влизай вътре. Пръчка. Да, нищо не може. Щит. Щит е лесен. Верни. Шегуваш ли се отивам да ги убия? За да си ми се влюби един клон. Сега ако това ми даде, го убием и другото. Честита загуба. Загуба на живот. Оп. Окей, сами е втората кирка. Окей, пръчка. Уф. Сега не ми каза, че трябва да направя.
Хайде, ой. Окей, така. Търсиме такова. Следващото ни видео, само да спомена, е как играя FIFA 23 или FIFA 15. Не знам, ако искате с части ще го направя. Да, пишете в коментарите, защото не знаем. И ето го дървото. Това ще се счупа лесничко. После ще влезна в това нещо. Така. Не знам, мисля, че е достатъчно. Да, май е. Сега да видим. Дърво. Ето го. Две дърва. За всеки случай. Да, това така правише. Тате! Окей, сега как се правише пръчка? Да не беше... Да. Пръчка... Тате! Викам татко ми, защото тук вече... Ето я. Така. Така е било. И сега, дами и господа, ще си направим две. С едно. И сега айрон кирката, дами и господа. Колко желязо. Сега всичко ето това ще си го изпека. Да, не знам. Може да ми дадете идеи какви други неща да правя, но тия да правя айрон кирка и такива неща, мисля, че са яки. Да правя всякакви неща. Да, това за мен е яко. Не е скучно. Сега, да. Тия ще си ги оставим в този чест. И айрон кирката я почваме. Айрон кирка. Са айрон кирката. Да, ще вземем айрон кирка. Да.
Нищо не ни трябва. Добре. С ранкирката се отиваме. Какво ми даде? Не знам. Сега отиваме долу. Не ми пука какъв мрак е. Идеята е да си намеря онова. Това за мен е най-важно. Не ми пука къде съм се заврял, какво ми е това, но за мен си е много якичко. И мисля, че ще е. Ето го мястото. Хоп. Тук е място. Айде ето. Ето ни. Направихме айрон кирката и сега тръгваме да оправяме нещата. Първо, редстоуна. Той е важничък. И почти направихме мисията, която трябваше миналия път да направим. Така, редстоуна си е хубавичък. Окей, взехме си редстоун. Сега идваме така и тук е най-голямата част. Проблема е, че само злато сме открили. Ще трябва хубаво да околпаем, за да видим какво има. Все пак не сме само да вземем едно злато. Все пак тук трябва и тактики. Редстоун. Редстоун какво ми дава? Какво ще ми дава? Сега е тук, помня, че имаше злато, да, ето го. Имаше и синстоун. Айрон кирката, всичко може. Мисля, че достатъчно сме взели, но не. Трябва много да се взима, като имаш айрон кирка. Си лаймстоун е това. Всичко какво ли не ми дава? Окей. Много исках тая айрон кирка и ето я пред очите ни, дами и господа. Тази лава вече няма да ме убие. Всичко пак е наново, но не й позволявам. Ако ме убие, лошо и се пише. Аз ще сложа вода, като мога на нея и ще я замеря с водичка. Окей, мисля, че достатъчно беше, защото дърво не намирам, но аз имам още един рог в пещерата. Окей, така. Колко искахме тази айрон кирка и ето с нас. Сега отиваме така. С айрон кирката сме непобедими. Но вече един път умрях с нея. Няма пак да го докажа да умрем с нея. Но в този ров хора няма нищо. Хвате още малко натам да потърсим. Ще взема етафако. Окей, излизаме. И оп. Паднахме.
хора, качваме се нагоре да видим какво има. Без да искам, нарочно си хвърлих водата. О, вижте колко са ми минали от аранкирката, почти 0. Все едно не съм почти играл с аранкирката. Ехе, това си е яко клип, човече. С аранкирка. И ето сега се качваме да видим какво има и свършва клипчето. Тук. Така. Оп, слагаме. Взимаме тази кирка, защото тя не е айрон кирка и по-добре да си използваме, защото айрон кирката тя е за злато, за редстоун, за синстоун, за блюстоун, за злато, за такива неща, а тези са за всичко друго. Качваме се. И тези неща ще си ги оставя в честовете, защото ако умра с тях, ще трябва пак всичко наново да правя. И почти сме се изкачили и ето ни сега влизаме. Тук оправяхме водопада дълго време. Влизаме и така, затваряме. Първо. Гледаме какво. Значи 9 злато, 7 синстоун, 40 редстоун. Окей. Чест. Не, отиваме в долния чест, защото той е най-празен. Така. Слагаме първо това, после това, след това. И айрон кирката задължително. И сега, за да отпразнуваме победата, влизаме в басейна и се забавляваме. И от мен, хора, чао!